Знаете ли каква е разликата между вас и човека, когато следите и му завиждате, че е успял? Ами, никаква. И двамата имате по 24 часа. Въпросът е как ще ги използвате. Докато ти губиш по 3 часа дневно в Instagram, TikTok или Facebook, те са направили парите си, развили са бизнеса си и са една крачка по-близо до свободата. Не е нужно да си най-умния. Не е нужно и да си връзкар. Нужно е само да спреш да си разпиляваш времето за пълни глупости. 1 час на ден в учене на ново умение, 1 час на ден за здравето ти и 1 час за страничен проект. Ако вече си захванал пък с доста работи и Не ти достига времето, идва и другото решение. Просто си намери хора, които да вършат част от твоята работа, а ти в това време гледай напред и мисли за своето развитие. Последвай ни, ако си надъхан като нас. узвай! Айва ти!